Дърпай и влизай. Сложи крака. Искам да държиш ръцете, хвани го ръцете. Захвати. Айде, да. Дай, влизай. Дърпай на ново и влизай. Айде, давай, Вите, дай. Давай, фани го сега измъкването. Измъкването не знаеш. Държиш ръката, изправяш се и буташ това. Хайде, изправи се, Мите, изправи се. Ръцете, Симеон, събира ръцете, знаме. Изправи се прав, Мите, просто му бутни краката, го изтръскай, бе. Не го оставя да се вдигне, Симеон. Да, виж, изтръскай, сега фани крака. Сега фани крака. Фани му крака с едната ръка. Фани му крака, Мите, с едната ръка. Събира ръцете, Симеон. Фани му крака. Събира ръцете. С другите, изправи се, трябва да си изправиш, Мите. Изправи се. Събира ръцете, Симеон, просто внимателно. Събрани ръцете, браво. Не го остави да се вдигне. Не го остави да се вдигне, внимавай. Махни крака. Махни си крака, от крака го изтръскай го. Тръскай, дай. Махай го това, махай го крака. Ма същевременно дръж му ръцете и му коляното, така. Айде, махни го, излизи отстрани. Излизи, ще излезе. Не го пускай, Симеон. Не го... Дай, изправи се, Не го пуска да се изправя. Тръскай го. Дръж го. Фани му коляното. Каза му фани и бути. Айде, виж, отстрани. Пак същото, видите, пак не го ще фани. Няма нищо да си. Чакай. Давай, изправи си му фани таза, така и го изправи. Така, диги, ставай и го фани таза. Не го остави да става, Симеон. Ставай горе, Дръж го там. му фани таза. Не го остави да стане. Стани и му фани таза. Тихо! Изберете една ръка, ми. Ай сега стани. Не го остави да става. Не го остави да стане, Симеон. Дръж го там. Не го остави да стане. Дръж го. Ставай сега таза, махни го оттам коляното. Ето страни колите, просто му махни таза. Махни от теб. Дръж му така и ставай горе. Ставай горе сега и с другата ръка бутни таза. Изправи се. Дръж го там. Дръж го. Бути, тръскай го. Бути таза. Така сега му бутни таза, вижте. Бутни го таза, не? Фани му таза. Бутни го. Таза му бутни. Падай долу. Бутни го краката. Айде, излизи отстрани. Дръж го, Симеон. Не от страна, Симеон, внимавай. Браво, дръж го, качи. Браво, Симеон, браво. Абе, стой тия гащи, нека ти падат, давай.
Чакай, Симеоне. Чакай. Чакай да ги махна на тия гащи. Чакай, Симеоне, остани отгоре. Върни се в позиция. Айде, давай, вкарвай го, Обърни го настрани, Питер. Дръж отгоре, Симеон. Карай си крака вътре. Карай крака. Карай и другия крак. Браво. Айде, обърни го сега. Да, настрани, само че го пъни по-тако. Обърни го. Така, браво. Излизи отстрани, браво. Да не излезе отстрани, Айде, Симеон. айде, Внимавай, Симеон. Дръж отстрани, Дръж го сега, дръж го. Излез, Симеон, бързо. Излез, Симеон, бързо. Излез, браво. Дръж. Така, браво. Излизай, Мите. Дръж го така, дръж го да... Излизай, махай си главата. Излизай. Дръж главата му там, Симеон. Дръж главата там, така. Стара, изправай се горе. Дръж го там. Изправай се горе. Изправай се, Мите, Дръж го там. Махни му, айде, изправай се, да. Дръж го. Айде, още точки, браво, разби го. Браво, Мите, 8-0. Качи се отгоре, не влизай в гарда. Без тази гилотина е забранена, Симеоне. Тази гилотина е забранена. Събира ръцете, Симеон. Не го остави да те вдигне. Айде, минай отстрани. Не отстрани, Симеон. Внимавай да... Чакай да се. Айде, починете малко.